Когато преди няколко предавания представяхме продукцията на Класен, вече стана въпрос, че все повече компании правят доработки на вановете на Мерцедес с цел създаване на така наречените офиси на колела или VIP автомобили, осигуряващи висша степен на лукс и комфорт с възможност за работа и релакс по време на движение. Тази година в Женева видяхме някои от автомобилите, подготвени от Design VIP. Това е турско ателие, което, когато започна своята работа през 1992, имаше работилница от 20 квадратни метра. Днес повече от 100 човека работят в цех с площ 10 000 квадратни метра. За качеството на доработките говори фактът, че Design VIP е официален партньор на Мерцедес в тази област. Тук се подготвят над 300 автомобила годишно, като 90% от тях отиват за износ. Собственикът и създател на компанията Erbakan Malkoç има богати клиенти от Саудитска Арабия, Катар, Русия, Китай, Азербайджан, Турция и други. В автомобилите, подготвени от Design VIP, може да се види всичко, което клиента е поискал. Телевизор, хладилник, кафе-машина, специално осветление, сгъваеми работни места, седалки с многобройни функции и настройки и така нататък. За сглобяването на някои от автомобилите с много екстри са нужни 7 до 8 месеца. Един от автомобилите, докарани тази година в Женева, беше и с възможност за гласово управляване. Както се казва, за пари може всичко.